Бетонът винаги е бил екологично предизвикателство и в същото време и възможност. Доверието към Екопакт в България расте. Един пример за това е обектът на нашия партньор Mix Construction, хотел със спа център в София. В този хотел очакваното количество Екопакт е над 1800 кубика. С Екопакт само за този строеж ще се спестят над 191 тона въглеродни емисии или с над 30% по-ниски нива на емисии в сравнение с традиционния бетон. За нас е изключително важно да строим качествено, но и отговорно, смисъл за бъдещето. Успяваме да покрием съвременните високи стандарти в строителството. Това е нашето конкурентно предимство. Доволни сме от всичко, което получаваме от Екопакт и от партньорството ни с Холсим България. Удовлетворението за нас е голямо, когато предлагаме на партньорите си едновременно високо качество и ефективно решение, отговарящо на най-високите екологични стандарти. Светът ни гледа и очаква да строим по-зелено, по-устойчиво и въглеродно неутрално.